Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Във връзка с предстоящата жътвена кампания и летния пожароопасен сезон на територията на общините Сандански, Струмяни и Кресна, районна служба пожарна безопасност и защита на населението Сандански предприе кампания за напомняне на някои основни правила за пожарната безопасност. Започват и проверки за спазване на правилата в този сезон, които земеделските производители трябва да спазват. Това уточни пред нас инспекторът в районната служба на курортната община Иван Цветанов. През тази година, 2020 година, имаме засети над 6100 декара житни култури, като преобладава пшеница. Над 5000 декара са пшеница и около 1000 декара ечемик. Останалите са ръж и тритикали за засети площи. От страна на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Благоевград са проведени срещи, съответно са изпратени напомнителни писма до електроразпределителните и газоснабдителните дружества, с което им се напомня да почистят около съответно електропроводите, въздушните електропроводи и газопроводите, да почистят площите от суха растителност, храсти и други растителни остатъци. Също така са изпратени писма, пак от Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението до Национална компания железопътна инфраструктура и Агенция пътна инфраструктура за почистване на сервитутите около трасетата, съответно на железопътната и на пътната инфраструктура. От сухи рис, суха трева, суха растителност, растителни остатъци и храсти. В жътвената кампания участва земеделска техника, зърнокомбайни, трактори, ремаркета, сломопреси, сломосъбирачки и съответно товарни автомобили, с които се осъществява превоза на житото или на грубия фураж, като земеделската техника трябва да участва в жътвената кампания, след като е преминала съответния годишен технически преглед, когато това се изисква съгласно закона за регистрация на земеделска и горска техника, или периодичен технически преглед, когато така се изисква съгласно закона за движение по пътищата. Освен това, земеделската техника следва да бъде оборудвана с пожаротехнически средства и с искрогасители, които като брой и като вид пожаротехнически средства са регламентирани в наредба 81-21-968 от 2014 година за правила и норми за пожарна безопасност при извършване на дейности в земеделски земи. Вие като инспектор дълги години, предполагам, се занимавате с тази работа и сте запознат, че масовата практика е след жътва хората палят нивите. Какви действия предприемате спрямо такива нарушители, които предизвикват и пожари? Като цяло паленето на стърнищата е забранено. Когато бъде установено лице, което е запалило стърнище, съответно му се налага, съставя му акт за установяване на административно нарушение и му се налага административна санкция, глоба. За 2019 година имате ли такива случаи? За 2019 година по жътвената кампания нямаме констатирани, но имаме съставени актове на лица, които изгарят суха растителност и храсти в земеделски земи. Което е предпоставка за възникване на пожари? Което е предпоставка за възникване на пожари. 5 броя актове имаме за 2019 година. От началото на 2020 година имаме 2 акта, т.е. установени са 2 лица, които са изгарали суха растителност и съответно съставени са им актове за установяване на административно нарушение. От службата напомнят още, че не се допуска паленето на открит огън, тютюнопушене и паркирането на моторни превозни средства в площите с посеви и на разстояние по-малко от 50 метра до тях, от настъпване на восъчна зрялост до окончателното прибиране на реколтата и изораване на стърнищата. Припомнят още, че при констатиране на нарушенията на правилата и нормите за пожарна безопасност спрямо гражданите ще бъдат предприемани административно-наказателни мерки. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.